дава възможност на работодатели, които наемат такива лица на работа, до 36 месеца да получават заплащането, т.е. работните заплати с осигуровките на тези лица чрез държавния бюджет. Според първия проект, който е финансово осигурен от двете оперативни програми, отново интегрирания подход, много залагаме на него, на Оперативна програма Регионално развитие, Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, в размер на 20 милиона евро от едната оперативна програма за социална инфраструктура и 23 милиона евро за развитие на социални услуги, което ще ни гарантира в следващите 3 години да закрием всички специализирани институции за деца с увреждания 24 на територията на страната и дай Боже след 3 години да видим едни други деца в различни човешки нормални условия живеещи. Добре звучи. Две програми, едната 20, другата 23 милиона евро, което ще осигури за 3, както разбрахме от Валентина Симеонова, за 3 години закриването на всички домове. Възможно ли е? Вярвате ли, че ще се случи? Ще бъде трудно, но хубаво да опитаме, нали? Сигурна съм, че е хубаво и трябва да се работи за това. Разбира се. Но аз мисля, малко ще бъде трудно за 3 години всичките домове. Всички домове за умствено изостанали деца, каза тя. За деца с проблеми. Може би всичките ще в някакъв следващ етап. Въобще домовете за изоставени деца. Знам, че вие вече правите всичко възможно децата от дома в Горна Козница да бъдат изведени от тези нечовешки условия. Построени са 4 ли бяха нови къщички и преместването е започнало вече, така ли е? Да, много сме заети. Той даже бил там вчера, значи ти можеш да разкажеш повече за това. Да, вече започнахме. Всъщност започнахме преди някой месец, но най-главният част сега започнахме вчера и ще бъдат деца в тези нов 4 къщи, ще бъдат деца в 2 апартаменти, които Кюстендил е подарил. И след, може би, една седмица, всяка дете ще бъде в новата къща. Колко са децата в дома? 58. 58. Но идеята ще има ли достатъчно жилища да бъдат прехвърлени всички деца? 4 са къщите, има и апартаменти. Също има място в Бобов дол и сме премествали някакви деца в Ардено и Марчево. Ние имаме екип изпратен в Кюстендил. Сега ще видим какво ще ни кажат, какво ще погледнем. Ани е там, може да гледате и вие. Има ли връзка, колеги? Ани, здравей! Здравей, Гала! Кажи ми, къде се намираш? С кой ще си говорим? Намираме се в Кюстендил, в квартал Герена, където е детския комплекс, в който вече са настанени някои от децата от дома в село Горна Козница. До мен са Линдзи Солтгивър, представител на фондация Сидър и основен координатор на проекта, и директора на дома Маргарита Пармакова. Здравейте! Ани, може би да разкажем колко деца вече са прехвърлени, как се чувстват децата, радват ли се, имат ли някакви очаквания, знаят ли какво предстои? Вчера беше първия ден, първия фантастичен ден в истинския живот, който трябва да изживеят нашите деца. Вчера бяха преместени първите 8 деца и вие бяхте свидетели колко са развълнувани, колко са щастливи и като попивател на хартия как приемат всички новости около тях. Тук са 8 деца за сега. Да. Останалите кога ще пристигнат в дома? Ние сме сега в средата на процеса на извеждането, като до една седмица всички ще бъдат изведени от дома. Очаква се в петък втората група 8 деца пак и в понеделник другата седмица 8-те младежи, които ще живеят в двата апартамента. Виждаме в момента кадри от къщата. Тя си е истински дом с всички условия. Много хубаво изглежда. Децата как се чувстват? Вълнуват ли се тези 8 деца? Тези 8 деца, които вече са в тази къща и са видяли, как реагират? Чудесно! Реагират като деца, които са влезли в страната на чудесата. Много приличат на Алиса, която наистина е там. За тях всичко, което ги обкръжава сега, е съвсем ново. Те научават сега за първи път за някои от нещата, които ние сме ги приели като наша ежедневие реалност. Обаче за тях те все още са мечта и все още са нещо, което не са достигнали. Всички са много развълнувани, всички са много щастливи.
някои от тях приемат нормално нещата, други са малко превъзбудени, което е нормално. Но мисля, че основното чувство, което витае навсякъде, е щастие. В тези къщички има абсолютно всички условия децата да водят така един добър начин на живот, да се чувстват добре. Успяхме да знаем спалните помещения, баните, стаите, в които ще се провежда обучение на децата. Как ще бъде организиран живота на децата тук? Първо бих искала да кажа, че тук ремонтираме един апартамент и общината ремонтира втория апартамент. Все още имаме нужда от дарения за мебели и такива неща, като за ежедневието, като са тук в къщичките. Организирано ще бъде по много начини, т.е. децата ще получават образованието си за първите няколко месеца тук в къщичките с ресурсни учителки, след което ще ги извеждаме в града за уроците си там. Ще посещават дневни центрове и центъра за социална рехабилитация и интеграция. Това е ремонт, предполагам, виждат зрителите на един от апартаментите. Ремонта, който се прави, едно от другите жилища за деца. В момента да, вече много месеца правиме този ремонт. Основните неща са направени и това от фондация Сидър, но все още имаме нужда от дарения за мебели. Ще смогнем някакси до понеделник другата седмица. Но... Тези апартаменти ще живеят деца над 18 годишна възраст. Колко деца ще бъдат настанени в апартамента? По 4 младежи на апартамент. Тези деца обаче ще живеят в апартамента заедно с други хора, които живеят в този блок. Как реагират хората? Малко изненадващо за някои от тях, за други е интересно, но общо взето позитивно гледат съседите в апартамента, проявяват любопитство и интерес. Надяваме се, че съвместно ще постигнем, с общи усилия ще стигнем до крайната цел. Ако мога да... нормално е малко да се притесняват, като по принцип в общността има много малко хора с увреждания, които живеят сред другите. Говори за деца и младежи от институция. Това е нещо съвсем ново за България. Това е нещо, което е невиждано в много общности. И съвсем нормално да се притесняват, обаче ще виждат, че това всъщност не е толкова страшно. Това са хора все пак. Това е така, но на мен ми се иска... Ани, ти успя ли да поговориш с хората? Чу ли някой от съседите успяхме какво казва? Да, общо взето хората приемат факта, че в близост до тях има деца, които са различни от останалите. Нямаше такива, които да негодуват и да недоволстват срещу това. Преди малко Линдзи ми спомена обаче, че преди време сте чули за някаква подписка, още преди да започне строежа на къщичките. Вие видяхте ли тази подписка и изобщо сблъскахте ли се с хора, които бяха категорично против това тук да се строят такива къщички, да има такива деца тук? Не, това бяха просто слухове, които чухме. В действителност не сме видяли нищо. Някаква подписка или нещо, което да е направено. Просто бяха слухове, но до нас не стигна нищо официално. Може би е било само като стратегия, защото нормално аз разбирам притеснението на хората. Много ли хора, които са казали, защо тези деца не си стоят в Горна Козница в дома, там е по-отдалечено, не са в близост до жилищни блокове, до други деца? Да, по принцип старата политика беше нека настаним тези деца там в селата, в средата на нищото, защото там въздуха е чист. Докато всички знаем, че всъщност истината е, че най-по-добре е да стоят далече, да не се виждат много често. Сега тази политика се променя от изолация към интеграция и това е идеята на тези къщички. И тези, които ще кажат, че по-добре е да живеят там в Горна Козница, нека те ходят там да живеят там и да видят колко няма нищо и няма възможността тези хора да се интегрират с други хора. Дано да се промени мисленето ни.
И дано да посрещнем тези деца радушно. Те не са ничии деца, те са нашите деца. Със сигурност на всеки един от нас жител на тази държава. Надявам се много хора да ни гледат и да ви помогнат с мебели. Казахте ми, че от това имате нужда в момента. Все още мебели за обзавеждане на тези апартаменти. Аз призовавам нашите зрители, който може да помогне, нека го направи. Благодаря, успех желая. Знам, че доброволци от Англия се включват и помагат всяко лято. Защо това да не се случва с доброволци от България? Иска ми се да се случи. Успех, Ани! Благодаря ви! Много хубаво изглежда. Наистина много хубаво е направено. Имате още една идея и тя е за мен не по-малко важна от тази. Тя е свързана с децата, които навършват пълнолетие. Трябва да видим рекламата, ще си кажем още няколко важни неща и ще видим при нас твоя партньор от танците. Сега обаче реклама. С Пенелопа и Марко Саливан днес си говорим за прекрасната кауза, зад която стоят. Идват от Лондон, за да помогнат на нашите деца в неравностойно положение, да се интегрират, да се върнат обратно в истински дом и да живеят един нормален живот. Искам да се случи това нещо. Сега обаче не само това искате да направите. Искате да помогнете и на тези деца, за които е дошло време да излязат от домовете. На 18 години съдбата става изключително жестока към тези деца, защото днес навършват пълнолетие, утре те трябва да напуснат дома, нямат осигурен покрив, нямат осигурена храна. За да е лесно на човек да си представи, аз пак напоследък много мисли и всичко си представям с дъщеря ми. Представете си да кажете на собственото си дете, което вече е пораснало, но живее при вас, става на 18 години, отутре нямаш ключ за този дом, нямаш храна, вземи си багажа и търси къде да отидеш, но то няма в същото време и приятели извън вашия дом, защото всичките му приятелчета са в дом като него, няма и близки и роднини, при които да отиде, то остава на улицата. Едно дете, което не е имало възможност да порасне, не е имало никаква възможност и шанс в живота, трябва те първа да се за часове да намери какво да направи. Какъв е шансът? Какво трябва да се направи? Положението е по-тежко за децата, които имат увреждания. Представиш ли? Нали? Да. И за това, за такива деца и млади хора, бихме искали да направим едно място, в където те ще... Това място се нарича ферма, така ли? Една ферма, да. В която ще има различни работилници, в където те ще могат да получават трудотерапия, ще научат как вече да бъдат интегрирани в обществото. Им какво могат да правят. Точно така, точно така. Дали е да прави карти или свещи, или рамка за снимки, или може да окупава дръвчета, или точно нещо. Така. Или като виждаме тук точно кадри от такава ферма, нали така? Това е направена вече такава ферма. Да, това вече е в... Казанлък. Там е в Казанлък, да. Не правим нещо подобно в Казанлък, но има в Европа също такива ферми, които те са много успешни, защото те обучават такива деца как да бъдат интегрирани в обществото. Кадрите са любителски, но въпреки това се вижда какво се случва в тази ферма и че тези деца живеят някакъв нормален живот, вършат някаква работа, чувстват се сигурно удовлетворени от това, че се трудят. Точно така. И просто също те стават по-нормално, когато те имат работа. Проблемът е в тези институции и те нямат нищо да правят и от това тяхната характер стана по-лошо. Да. Добре, къде искате да направите такава ферма? Ще бъде близо до Кюстендил, като вече нашия проект на Фондация Сирия е в Кюстендил и Горна Косница. Може би на средата в Кюстендил и София някъде. Имате ли място? Точно сега търсим земя. Ако някой... Къмет на Кюстендил гледат. Има общинска земя такава, която възможно е да има, или в селищата на природа, някаква земя, която може да се даде и да се направи такова нещо.